Чека на музиката. Кога? Падна! Тури, Павле, я сложи въжето вътре да сложим малко да засилиме надолу. Ай? От тук е да засилиме, викам отдолу. Сложи въжето в багажнико. Малко назаден да дам. Чекай. Ай, надолу, ай. Върви назад, брат. Върви назад. До телето. Значи, се разбираме, ако видя кола ти кам кола, ти му кажеш на Павле да те пази. Добре. Ако вие че идва отгоре кола. Он вижда по-добре, ако питаш мене. На това ми ти дор. Бил. Горе шо бе, да се придират. А? Добре. Да. Ай. Да казвай кога трябва. Давай, давай. Shorty, can you make it bounce for me? Can you do that for me, shorty? Всичко да не влезе в папси в багажа. Can you do that for me, shorty? JD. Everybody get the picture. Оу! In my hand is a plastic printed LB. On the guitar, high off the jelly and on the heat. Е, тук от снега, бе, Любе, дай снега малко. Снега дай малко за снега. Хайде, Павле, дръж се. Едно го бързо, да ходя прави. Е така. Е така да караш. Не, много бързо. Слушай. Дръж се, Павле! Оче да изпревари, Павле. Павле! Как се роби колата? Добре, добре. Солни ти пара. Да, ма на завойта на мале оти. Лошо е, нали? Лошо е, дай. Тръгваме. Ай. Че нещо оправят ката. Дръж, Павчи! Дръж се! Газ! О, пада! Пък. Е така, аз ти казвам, може да му на краката. Дръж, Павчи! О, пада по гъс, дай бе,
Ай!